Здравейте хора, аз съм Александър Николаев Пастфогъл и днес играем Майнкрафт. В кой сервер да си избереме? Айде сега да видим какъв беше, че не го знам. Да, направих си една нова хубава къща. Надявам се да ви хареса. И тук си има... Мога да минавам през него. И се надявам да ви хареса къщата. Ето вижте, така стълбите. Тук те стълби въртат до едно пристанище. Така. Ето ми е къщата. Тигърс. Сел. Принт. 66 голд. Не е това като цяло ми е къщата. Не е много голямо. Така според мен. Ето ми си бил неща. Ето аз съм сложил в чест. Аз имам... Имам храна тук. Още повече храна съм сложил. То няма да е ли. Айде да си взема бисквити и такива неща. Имам. Не. Тя няма да взимам. Взимам. Суп. Така. Това като цяло на къщата. Имам и горе на етаж, но това ще ви покажа после. Там. Да. Но ще ви го покажа после. Защото, нали като стане вечер без това, ще лягаме. А другото нещо, което искам да покажа тази сега. Така може да виждате малък лаг, като ми лагва малко, нали. Имам доста сервари и този един сервер с един от най-големите на хайпи. И това ми лагва толкова. Иначе, не знам ли това лагва. Ето тук си имам термичка. Ето сега ще видите какво има в честа. Мутика има. Диамант. Ето тук само да обърваме това. Къде е яйцето? Яйце има ли? Кокошка? Не. Тайна за спомен нещата. А сега ще ви покажа и това, което направих, една ферма за животни, за прасета. Тигърс. Просто този сервер е някак много голям. Много голям го направих и Аджинка. Там. Ето има още много различни къщи, както виждате. Да, няма да ги обикаляме същите, защото ще стигне повече от 15 минути. И ето е тази дървена къща, е хубава. Благодаря. Е една там, ако я виждате, и тя е хубава. Ето тук имаме едни къщи, които приличат на блокове. Те са хубави. Просто това го направих за един ден някъде и почнаха ми нервите да го направя. Пукнаха ми нервите да го направя, защото правях много грешки и такива неща. Не точно грешки, бе. Ето в тази къща на нас ще отидеме, за да видите. Айде, от нея бях направил още неща. Да, ето е там. Ако виждате. Ако видяхте. Сега ще видите. И това е къща там. Ай там още една къща има. И е там още една има.
Бля, не точно за ден не съм лапал, направих го за около ден и половина. Намисля да се връщам в моята обичайна къща. Голямата. Да, като цяло това е сериозен. Надявам се да ви харесам. Следващия клип или последващия можем да оцеляваме. И така, можем да оцеляваме, нали, в този сервер. Следващия клип съм приготвил оцеляване в един друг сервер. Но ще го оставя на сервер. А, да, и тук имаме едно. Чакайте да ме падна. Не помня точно за какво беше тази ферма. Та ферма. Лис. О, за зайци. Бялото. Зайка ми избяга. Нищо, както и да. Надявам се да ви харесал клипа, че ако ви харесал, че ако вие, дайте му колко там. А, да, тук забравих да ви покажа това. Тук това. Забравих да ви покажа това, което си имам тук. Тайно е. Но никой не знае за това. Вижте колко не си дадам. Просто кеф. И карти, и врати. И яйца на какво е това. Не знам точно, но се надявам да ви е харесал клипа. Ако ви е харесал, се абонирайте. Ако не ви е харесал, не се абонирайте. И... така. И хора, ако ви е харесал клипа, се абонирайте, ако не ви харесал, не се абонирайте. Моля да ви гледате клипа ми. И хайде!